Здравейте, хора! Искате ли да качвам още забавни видеа? Пишете долу в коментарите. Но иначе... Пишете долу в коментарите и се абонирайте за канала. И също така не забравяйте и да харесайте. Ако видя само лоши коментари, не убивам. Хора, обичам ви. Обичам ви. Да си към себе. Чакай. Ето ми другите стенки. Една съдичка тук, мами. Да, нали? Сега показвам. Гледай, страшна работа. А тук е вратата ни. Тук гледате. Ето пътъм тъкни пътя седите. Човек да кара. Тук. Слезна. Ето вижте, това цвет е така. Това е много силно. Това също така. Ето па Заю. Заю, кажи ми здрасти, бе. Заю, кажи ми здрасти. Здрасти, хора. Искате, пишете долу хаштаг забавни видеа или хаштаг сериозни видеа или хаштаг който искате. Познайте как се казвам. Познайте как се казвам. Познайте как се казвам. Искат и пишете хаштаг гримове. Ако искате да правя видеа как се гримирам. Или хаштаг обличане. Как се обличам. Хайде, чао!